Direct, direct, come on. Thank you.
локалисти, къде сте, бе? Ще ме изфърля, чувате ли, бе? Кое е добрето? Ла тука! Получава чулото, като не няма да ме изправя, трябва да казвам. Всека топка е добре! Кой е да? Той! Ти сигнала, да, бал, ти! Тарко, не мога да говоря, брат. Ай, се чуем малко по-късно. Yeah.
Hey.